Ой, още си не ми е дошла музиката да говоря. Пък и днеска е някакво отрепано такова. Ама се надявам да дойде настроението. Сега ще траснем една задна гума и ще се оправим. Отиваме да се направим една разходка до Белентаж. Много мраза, като имам такива дни, мамка му. Депресивни. Смотани. Белентаж. Това реално е някакво скално образование, което мисля, че не се знае дали е създадено от човека. Има едни канали, ще ги видите после, ще ги снимам. Май са го ползвали за някакви жертвоприношения. Тракийско светилище се води. Да ви кажа какво друго готино. Направих си цялостно пастиране, полиране и керамика. Това е защитно покритие. В МП Детайлинг ще ви оставя координати. Много съм доволен. Мотора вече е защитен от вода, от мушици. Така че може да се възползвате от услугите на МП Детайлинг. Какво стана, брат? Отлепи ми се спойлера, бе! Верно ли, бе? Да, бе, баш това къде бях залепил. Ех, майка му. Аз се върна да вие къде парчета го взема. Ами, ще се върнем, няма дертове. Само да го взема, ето тук да ще го сложим и после на връзка и ще го взема. Я да... То от другата страна ли? Да, бе, майка му, бе.
помниш ли къде е горе-долу? Мисля, че след тази права. Е, сега по-бавно. Бабка е добра. Дупките мана. Почти стигнахме. Оле. Бах ти офрода. Оле. Ще се връщаме ли? Еми... Да слем надолу ли? Как ще го дръпнем сега? Той е добре, че ни падна в дерето. Надрах ли го? Не. Че не си го надрал, после всяка.
О! Не. Да знам. Тук много хора. Много кал. Как да се стане. Да, то виж каква кал е. Поднесе долната скала. Да. Ще правим. Сега ще го измислим. Виж, дигни го само. Помагаме тук да ти. Да, бе, аз. Какво? Ами дай още малко, да. Това е, да. О, благодаря много. Да. Той е добре, че не влезна надолу. Още малко не искаш ли? Още малко ли? Оле. Тикалта. Влезли иначе? А? Не е пострадам. Да знам. Айде да го стоиш. Е това. Или не. Това не. Мизерия е това. Айде да го е надраското. Пръс. Да знам. Какво да правим? Много е зле тук. Аз да избягам гиловете, да не го измокра. Добре. Да го запалиш, там на пълна сушка да го обърнеш. Чакай. С гео даже. Да ходим. Ако има някъде да го изпръскам, но то няма къде. Трябва да направя поне една снимка, бе. Ти офроуда, бе. Сега ще пата на жената. Тук е калата. Теста надолу в дерето. За малко. Всичко е тук. За малко да влезем в дерето. Малко геочета знам. Супер. Сега ще подмием и става като нещо. Ако искаш... Сега е смешно, ама като го подаде... Билетка! Ми се случват с такива неща. Ти ми да запалим една свещичка, защото стреснах се. Така. Hours later. Набързо да оформя нещата. Не можахме да стигнем до Белентаж. Но за сметка на това отидахме до Бачково. Хапнахме, коментирахме случката и извода е с тия пистарки на офроуд не дейте ходете, защото хубавото в случая е, че са само дръскотини и ще излезнат с паста. Ще го постираме и всичко ще се оправи. Но да. Влезнах коловоза. Само и само се опитвах да избегна водата. Като главната идея беше
нали, да не мокре мотора, тъй като миналия ден го полирахме и поставихме керамично покритие и не исках да го мокре да го калям. В крайна сметка стана точно това, но важното е, че го изпръскахме, сега всичко е наред. Отивам в момента да го полирам. И така, днешното видео малко по кофти се получи, но важното е да не се отказвате, защото такива моменти винаги има. Важното е, че мотора не падна в дерето. Оле, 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 оле. И така, с това, братле, покарахме много хубаво, поне направихме някакви завойчета. Не можах да видя Белентаж, но другия път ще се качим, ще оставим моторите някъде и ще повървим пеш. Искахме да избегнем ходенето на пеша, тъй като е топло и с тия екипи, трябваше да вървим километър и нещо, два сигурно, не знам даже повече, защото аз един път съм се качвал. Но да, случват се и такива неща. Радвам се, че се разминахме само с това. Даже се чуда дали да го качвам, но ще го кача все пак, да видите, че има и такива моменти и се случват такива неща. Много ми се иска това да е най-голямото ми падане с този мотор. Но път детайлинг ще оправи нещата. Какво е това? Моля, влезна вътре. Еми, благодаря за гледането. Лайк, шер, сабскрайб. Да ме мотивирате да има още такива моменти. Било то хубаво или не. Най-натам. Чао и до скоро!